Довери се на Бог, дори когато не разбираш какво прави. Довери му се с цялото си сърце. Не е нужно да имаш отговор на всеки въпрос. Не е нужно сам да измислиш как ще се нареди всичко. В живота преминаваме през различни ситуации, които просто няма как да разбереш всичко от място, на което се намираш. И това е напълно нормално. Библията ни напомня, че нашата увереност не е в това да разбираме всичко. Нашата увереност е в Исус Христос, този, който вече извърши всичко необходимо за нас. Затова не се облягай на собственото си разбиране във всичките си пътища. Когато всичко върви добре, когато е трудно, когато си сигурен, когато си объркан, обръщай се към Него. Говори с Него, споделяй му въпросите си, предай му страховете си, донеси му всичко, което не разбираш. Защото това е обещанието му. Той ще направлява пътеките ти. Тези думи са били голяма опора в живота ми. Днес искам да те насърча точно с това. Да пазиш сърцето си от натиска, че трябва сам да разбереш всичко. Не е нужно да виждаш целият път пред теб, когато познаваш този, който те води. И точно тук е красотата на Божията благодат. Че Исус не те призовава да се спасяваш сам, не те кара сам да се усъвършенстваш, не очаква от теб да начертаеш целия си живот. Той вече извърши на кръста това, което ти никога не би могъл да извършиш със собствените си усилия. Защо носиш тежестта да измисляш всичко сам, когато този, който те спаси, вече знае какво носи утрешния ден? Той знае с какво ще се сблъскаш утре. Той знае какво ще донесе следващата година. Той знае годините след това. Той познава всяка твоя стъпка преди да си я направил. Затова отпусни се в Него. Не е нужно да живееш с тревога за бъдещето, което още не е дошло, и не е нужно да си проправяш път сам. Не е нужно непрестанно да се бориш, за да накараш нещата да се получат. Довери му се. Признавай го във всичките си пътища. Не разчитай на собствените си способности и Той ще оправя пътеките ти.